Обичам още, обичам близо да си нощем, да си единствено за мен. Hey! Събираме се в София Event Center, където имам голямото удоволствие да съм първи артист, който снима видеопродукция в най-високотехнологичната зала в България. Имам голямото щастие да работя отново с Валери Милев, той е режисьор. Наиграе стилно, Мартин Чичов е оператор. Хора, от чието талант аз много се вдъхновявам и се възхищавам искрено на всичко, което има за гърба си. Не е един удължител. Небезизвестния Валери Милев. Ток за лампа. Здравейте! Виж ме, не говори, а прегърни ме. На друго място съвети ме. Поискай пак да си до мен. Аз се обадих отново на Любо, с който написахме текста и музиката, и на Жоро, който се погрижи за аранжимента. И ми казах, момчета, искам да развия тази идея. Всичко се случи много лесно, защото нещо става, друго не става. Хвърляме си думи, които слагаме в изречението, разместваме, после изцяло ги махаме или си казваме, вау, това беше супер и продължаваме напред. И този процес е супер вдъхновяващ и много, много специален за мен. Мога да превърна всяка мисъл в реален момент. Ако те имам, мотивирам се да бъда най-добрата за теб. Милен Данков, който е хореограф и изключителен танцор, заедно с Ден Студио 121 и с хореографите от него, Виктор и Пачо, направиха супер як танц, който нямам търпение да споделя с вас, да го видите. Мога да превърна всяка мисъл в реален момент. Васил Божилов се погрижи за моя стил. Жоро Петков се грижи за моята коса. Зоран Коцов за моя грим. И аз съм много щастлива, защото се чувствам чудесно в тази среда. Сега ти искам силно, играя силно и Грами. Прави пари. Да, и е най-доброто парче. И просто да се запази това, това е. Да разбие всички класеци. Какво ще пожелая, като участвам в него? Виж ме, заради теб съм по-красива. В любовта ми има сила. Да те привлича всеки ден. Да знам, че ще разбием. Да победи целия свят. Да смърти много сингъл, е. Никога да не се отказва. След това грам. На добър час. Виж ме, открадна цялото ти време. Не искам друга да го вземе. Оглеждам теб и виждам мен. Мога да превърна всяка мисъл в реален момент. Сега ти искам силно. Играя стилно и си струва да бъдеш с мен. Играя стилно! С всичко. Сега ти искам силно.